Казвам здравей на доцент доктор Благой Бурдин, с който започваме есенния сезон на подкаста Истории за климата, директно с темата за водородната мобилност, тема, която е много важна в контекста на развитието на чистите технологии не само в България, но от друга страна пък и много сериозно свързана с темата за седмицата на мобилността, която традиционно се провежда в периода 16-22 септември всяка година в рамките на Европейския съюз, но и все повече трети страни усилено се включват в тази инициатива. Истории за климата. Подкаст на Юлиан Попов и Център Европа директно Стара Загора. Здравей, Богор! Здравейте! Благодаря ти много за това, че отдели от времето си. Знам колко е натоварено в момента и в института с всичките проекти, по които работите, за да бъдеш с нас. Ти имаш дълга връзка с мобилността. Кажи ни малко повече, кога започна тази страст? Тази страст и въобще връзка е от както се помня. Започна както всяко момче си играе с колички, след това техникум по транспорт, след това продължих образованието си в Технически университет София със специалност транспортна техника и технологии, където вече в последната фаза на висшето образование, докторантурата, се насочих към водородни автомобили, защото вярвам в тази посока със своите съществени предимства, които има. И от 2013 съм доцент в института, работя в Института по електрохимия и енергийни системи. От тази година съм доцент, като работата ми е свързана с химични източници на ток, а отново пряката връзка с транспорта. На този етап е по два основни проекта. Това е единия по Националната научна програма Е+, нисковъглеродна енергетика за транспорта и бита, в рамките на която разработваме един демонстрационен проект за модернизация на тролейбус. От стар Икарус взимаме, като идеята е да приложим в него водородните технологии. Модернизирайки го, от една страна да приложим тези технологии в България, те да станат по-публични, по-видими, което е част от експертизата, която трябва да натрупаме. Но от друга страна, това е една важна стъпка в водородната мобилност. Другия проект, той е по Центъра за компетентност Хитмобил, в който нашия институт е координатор, в рамките на който се изгражда първата водородна зарядна станция в България и е закупен вече, той е вече наличен, първият водороден електромобил. Така че цял живот, както се помня, до днешна дата, надявам се и за бъдеще, пряко свързана работа, интереси и въобще една доста сериозна страст в посока електромобилност и въобще мобилност. Добре, това, което каза за автобуса е ретрофит, така наречения. Правил ли си собствена водородна кола? Смисъл, като каза за страстта си от малко дете, което си играе с количките. Имал ли си такива, как да кажа, амбиции, проекти като студент, като докторант? Да, в рамките на следването си в Технически университет бях част от екипа, който работеше по изработване на студентски автомобил за международното състезание Шевеко маратон, в който екип студенти разработихме всъщност редица автомобили. Започнахме, ако не се лъжа, 2008 година с първи автомобил и докато бях в университета 2013 имахме възможността да разработим хибриден автомобил за състезанието, участвайки в тази категория, електромобил с батерии и водороден електромобил. Като водороден електромобил, всъщност той беше разработването на водородното задвижване, беше и експериментална дилатационния ми труд. Това беше и така първата стъпка, в която имахме достъп до възможността да проектираме наистина, нали, не само на хартия, не само частично един автомобил, защото дори бидейки той състезателен, студентски проект, всъщност той си минава по всичките етапи на проектиране
един автомобил и така основните негови елементи. И което беше доста позитивно и доста амбициращо, беше и мястото, което взехме. Ние имаме, ако не се лъжа, 2 или 3 втори места в Европа и четвърто място също с водороден автомобил, но при всички положения в челото на класирането няколко години подред, което беше доста мотивиращо и така беше, може би, една първа стъпка за проекта с тролейбуса, за който споменах. Термина е ретрофитинг, навлязъл като малко като чуждица. Иначе българската дума, която имаме и използваме, това е модернизация. Идеята е, че ние правим модернизация на едно транспортно средство, вкарвайки нови технологии, които не са били налични към датата на производство на тролейбуса в случая и постигайки нови енергийна ефективност, екологичност, икономичност и така нататък. Добре, впечатляващо е наистина това, което разказваше като собствен опит, защото точно това, което подчерта, че не е само на хартия, има модели, работещи, реални, които на всичкото отгоре печелят състезания на международно ниво. Това си е заслужаващо възхищение, поздравления към труда и към тази страст към изследване, развитие, изобретяване на по-добри технологии. Водород или батерии? Не мога да не те попитам, защото очевидно не само заради зелената сделка, и човечеството може би в някаква степен осъзнава, че изкопаемите ресурси, освен че са изчерпаеми, носят и доста вреди по веригата си на добив, производство на техните деривати и така нататък. Знаем какво се случва с електромобилите. Тесла е знаково, когато кажеш електромобил. Много компании започнаха да пускат хибриди или изцяло електромобили. Водород или батерии? Кое? Има ли място за сравнение от рода на не, това е по-добро, не, онова е по-не е добро, това има перспектива, онова няма перспектива? Първото, което спомена за двата основни проблема, мисля, че доста добре ги концентрира, които са като цяло пред човечеството. Единият е с изчерпването на изкопаемите горива. Те са изчерпаем ресурс. Може да не свършат след 5 години, след 10, но при всички положения анализите показват, че след няколко десетилетия на практика човечеството ще има проблем да си достави необходимото количество енергия, което означава, че той рано или късно трябва да се насочи към възобновяеми енергийни източници. От другата страна стои въпроса с климата, с замърсяването, което пък кара тази стъпка, първата с прехода към възобновяема енергия да стане по-рано, отколкото, т.е. ние да не изчакваме да достигнем някакъв пик в производството на изкопаеми горива, да използваме мотива с замърсяването, което всички тези изкопаеми горива и техните производни причиняват, и да започнем този процес малко рано, колкото достигането на някакъв пик. В тази връзка един от секторите, който е доста предизвикателен като трудности за преход от изкопаеми горива към възобновяема енергия, това е транспорт. Това е така, защото той е много специфичен. Както казах и в началото, цял живот уча транспорт, страст, виждам отвътре какви са предизвикателствата, но едно от най-големите разлики с всичко останало е това, че транспортното средство се движи. Това е много, много специфично. Изискванията, които има към него, са много, много по-високи. Дори един експериментален образец, правейки студентско автомобилче или истински автомобил, вие не може да ограничите в една лаборатория всички да се дръпнат и да кажем, ето пускаме първи експеримент с този автомобил. Винаги трябва да има човек или хора около него. Така че има специфики, които правят този преход труден. От друга страна, голямата трудност това е да заредите достатъчно количество енергия, достатъчно бързо на автомобила. И това е един от основните всъщност проблеми или предизвикателства
прехода към възобновяеми горива. А иначе на отговора на въпроса водород или батерии, бих казал и двете, но не само. Към тях бих сложил още два компонента. Това са биогоривата и това са синтетичните горива. За мен тези 4 компонента са основата, която ние трябва да приложим, ако искаме да имаме голям процент възобновяема енергия или 100% възобновяема енергия към даден момент. Като тук е големия въпрос, всъщност как ние да балансираме между тези 4 компонента. Тоест, извинявай, че те прекъсвам, тук също говорим за някакъв вид горивен енергиен микс в мобилността, нали? Както при електроенергията става въпрос за енергиен микс на база на различните ресурси. В случая с мобилността отново говорим за микс от поне 4 компонента. Точно така. Микс, нали, за мен това са 4 основни компонента и микс просто защото всяка една от тези технологии, всеки един от тези компоненти, които изброих, има своите съществени предимства, но в голям мащаб има и своите съществени недостатъци. С други думи, никой от тях не може да бъде 100% част от бъдещата мобилност. Тоест няма как да има 100% батерийни електромобили, или водородни, или на биогорива, или на синтетични горива. И тук е тънкият момент, който ние, може би час по-скоро, трябва да започнем да анализираме в какъв процент на всяка една стъпка от прехода към тази възобновяема енергия, какъв процент трябва да взема всеки един от тези компоненти. А това е доста важно, защото това ще означава доста по-добра ефективност и доста по-малки сътресения при преход. Добре. Да. Извинявай, че те прекъсвам, но понеже стана въпрос, каза, че трябва да анализираме, за което си абсолютно прав. Това, което моя опит по темата с зелена и дигитална трансформация е, че всъщност търсейки наистина въглеродно-неутрални решения, включително в сферата на мобилността, естествено трябва да проследим цялата верига на доставки и на производство, защото ако говорим за биогорива, които се произвеждат от специфични земеделски култури, които засаждайки се в големи масиви на определени места, променят цялата екосистема и после преработката им, всъщност цялата верига на преработка има съществени елементи на индустрии, които имат сериозен въглероден отпечатък. Това в крайна сметка ще направи ли горивото наистина щадящо природата. За това се замислям, както и за синтетичните горива. Нали? Докато, поне аз доколкото, нали, за батериите също има доста гласове, които са против, защото изработката на батериите изчерпва и други ресурси, които също са природни, ограничени количества в страните, в които са в най-големи залежи. Нерядко се работи при нерегламентирани трудови условия. Докато това, което знам за водорода, той е може би най-честият източник на гориво. Затова те попитах, да, виждам, че си наистина пристрастен към темата мобилност и говориш много в детайли за тези други два компонента в горивния микс. Но ако трябва да все пак да дадем точкуване, първо, второ, трето, четвърто, кое би било, може би с тези знания, които имаме в момента, водещото? Първо, това, което и самата ти изброи, ти каза по някой основен недостатък за всеки един от тези компоненти. И това е причината да съдя, че няма как ние да имаме 100% от всеки един от тях в бъдещето. Примерно биогоривата, точно така, те трябва да са от растителни или биопродукти или хранителни отпадъци, т.е. те трябва да бъдат произведени от част от биоостатъци, които не влияят по някакъв сериозен начин на климата и на изхранването на хората, което означава, че те са много лимитирани по обем. С други думи, те са хубави, но лимитирани. Така че ние трябва да се насочим след като постигнем някакъв оптимум при тях, някаква максимална стойност, която може да се постигне към другите 3 компонента. По отношение на електромобилността, батерия или водород, там ти спомена един от основните предизвикателства, това е производството на батериите и набавянето на ресурси. Защото нещо, което не се обръща
така, достатъчно внимание според мен, е, че ние в момента, ние осъзнаваме, че сме енергийно зависими от 3-4 държави в света, но ако не внимаваме с прехода, ние след 30 години, 20-30 години към средата на века ще станем ресурсно зависими от други 3-4 държави. Тоест зависимостта, тя просто ще се пренесе от едно място на друго. Иначе, като електромобилност, батерия или водород, основните предимства на едното и на другото са следните. Значи за батериите това е високата енергийна ефективност. С други думи, ние най-голям процент от енергията, произведена от възобновяеми енергийни източници, може да използваме, образно казано, на колелата на автомобила. Водорода по това отношение има по-ниска енергийна ефективност, но пък неговото съществено предимство е за енергийния баланс между производство и потребление от една страна и от друга страна за съхранението, както казах преди малко, и за скоростта, с която ние можем да зареждаме енергия на борда на автомобила. Синтетичните горива, те са производна на водорода, на зеления, на чистия водород, произведен от възобновяеми източници, и синтетичните горива пък са необходими за по-тежкотоварния транспорт. Кораби, самолети и така нататък, когато е необходима много висока енергийна плътност. На вас ви трябва много гориво и всъщност вие през батерии, дори през водород не може да се храните това количество гориво на борда на автомобила. Така че този баланс е важен и също така, от гледна точка, говорейки за водород и водоромобилност, е важен по отношение на енергийната сигурност. Защото електрическата енергия, знаете, тя не може да се съхранява или почти не може, с изключение, може би на кондензаторите, където ние съхраняваме на практика електрически заряди. Ние трябва да използваме тази енергия в момента на нейното производство. И когато има дисбаланс между производство и потребление, ние трябва да имаме един буфер, който да ни осигури всъщност енергийна сигурност, а транспорта е част от националната сигурност. С други думи, представи си, да кажем, момента, в който нямаме достатъчно възобновяема енергия в някои часови диапазони или някои седмични диапазони. Ако ние нямаме буфер, това означава да спрем части от транспорта, което е наистина предизвикателство пред националната сигурност на всяка една държава. И тук водорода се явява буфер, който на практика е може би единствения, който може да съхранява енергия в тераватт часов мащаб. Не знам дали това число е малко невъобразимо, но на практика в мащаб, който е необходим, в смисъл, разговорно казано, в мащаба, който ни е необходим за системите, които разполагаме, електроенергетика, индустрия, транспорт, всъщност водород е един от много малкото начини ние да запасяваме енергия сезонно. От сезона, в който има, примерно пролет, в сезона, в който няма достатъчно енергия. Зимата. Добре, върнахме се лека на темата за водорода и ми се струва, че през април месец тази година обявихте като институт, че вече имате регистриран водороден автомобил в България, ако не греша. Това си е вид пробив или ако не греша, всъщност беше ли лесно да се регистрира такъв автомобил? Точно така, това е първия водороден електромобил, регистриран в България. Както казах, в рамките на Центъра по компетентност Хитмобил. Той беше първа стъпка. Като всяка първа стъпка, трудности. Трудността с самата регистрация беше следната, че просто в КАТ няма в падащото меню такъв тип автомобил, което отне определено. Е много забавно. Определено време. Не, нормално е. Значи, бих казал, че нормално, защото това са нови технологии. Всъщност, преди да бъде налична новата технология, никой няма да направи промени в дадена система. То пък обратното е безумно. Така че това е един естествен процес и тук всъщност науката, бих казал, изиграва своята роля. Защото никой така обикновен човек, гражданин или бизнеса, той няма сам по себе си да мине през този тежък, трънлив път. Ще му бъде безкрайно трудно, повярвай ми.
Ами той няма да се занимава. Първо, защото, нали, между другото, ние имахме голям проблем дори да вземем оферта, тъй като автомобилът е купуван с обществена поръчка, но преди Да, това, за да видим каква е възможността, ние трябваше да съберем оферти и ние не можехме да вземем година и половина дори оферта, тъй като няма пазар и всъщност отново поради това, че нали, на практика науката, научен център изисква такава покупка, ние получихме мгм, оферти за разбирам. закупуването. Иначе, ако отиде човек и каже, ви имате ли, естественият отговор е ми нямаме, защото няма инфраструктура. Така че той нямаше как дори да бъде купен като първи, но тази първа стъпка с зарядната станция, пилотна, която очакваме в рамките на този център по компетентност, дава тази първа крачка, която да даде възможност и други да купуват такива автомобили. Но от друга страна е много важно тези технологии, както и при тролейбуса, водородните, те да бъдат демонстрирани пред обществеността. Защото Да, има един процес на възприемане. Веднага ще направя аналогията с, ако си спомнете, първите батерийни електромобили, имаше дори бих казал, едно негативно настроение срещу тях. Нали, да. това е нормален човешки процес да се съпротивляваш срещу промените, но виждате сега, нали, след като видяхме всички, нали, и много голяма част от хората, предимствата, някак си се възприеха и технологията започна да навлиза. Същото е с водорода. Трябва възприемане, трябва определен момент, определен така, на възприемане на тези технологии от обществеността, за да могат хората да се убедят в тяхната безопасност, каквато, нали, напълно е, нали, 100%. Тук няма компромис с безопасността, но това е процес, който така иначе трябва да мине. Да, разбирам. Ти засегна вече темата, че примерно ако аз искам да отида да си купя водороден автомобил, няма да ми бъде толкова лесно. Да се надяваме, че този пробив, който сте направили в системата на регистрация на автомобили и вече впадащото меню има водороден електромобил, би облегчил процеса. Но да приемем, че една голяма част от работата е свършена благодарение на подобни научни пилотни проекти. Ако все пак се здобия с водороден автомобил, къде бих могла да зареждам? Ти сам повдигна темата за съществуващата инфраструктура. Ами Защото така. когато се подготвих за подкаста, разглеждах картата на съществуващите възможности от мрежа от зарядни станции и между Централна Европа и Източна Европа има една голяма полоса, такава от север до юг, която нямаше знаменце. Ами така е, значи първо на първия въпрос отговор е след няколко месеца, нали, ако всичко е нормално в София. Нали, ще може да заредите такъв автомобил на тази демонстрационна водородна станция, която ще си бъде напълно функционална, сертифицирана и така нататък. Т.е. тя е, нали, комерциален продукт, който може да се използва напълно като функционалност. Но тук засегна и един от основните така, проблеми, предизвикателство пред водородния транспорт, и това е инфраструктурата. За разлика от мнение с батерийните електромобили, тук е необходима много по-голяма критична маса, за да има ефективност в този тип транспорт. С други думи, на критична маса е, т.е. на минималното количество, нали, на автомобили и инфраструктура, които са достатъчни, за да има някакъв икономически смисъл на използването им. И за сравнение, един батериен електромобил е достатъчна критична маса. Вие може да го зареждате в контакта. България, за щастие, е много голям процент електрифицирана. С други думи, вие в село с 20 жители, стига да има електрозахранване, може да си купите батерийен електромобил. Докато при водорода се изисква доста по-голямо количество консумация, за да има смисъл една водородна зарядна станция. Като говоря голямо количество, означава десетки автобуси или камиони, или стотици или хиляди автомобили. И тук се явява проблема кокошката или яйцето. И това е едно от основни предизвикателства пред водородния транспорт. Но веднъж, ако преодолем тази стъпка, както в Западна Европа, вече оттам нататък технологията може да се развива доста по-спокойно.
Добре, аз мога да продължа да те разпитвам, защото темата е безкрайно интересна и така поставя много въпроси пред нашето общество в България, пред държавните институции, пред научните институции, но времето ни е ограничено, както и коментирахме, когато подготвяхме този епизод. Накрая един въпрос, който всеки един наш гост получава, и то е свързан с твоите три лични климатични цели. А, Сега дали са три или повече или по-малко, Ограничаваме за се. мен. Да, не, за мен е по-важна посоката. Нали, бих казал, нали, вместо три цели, бих казал една посока. И това е посока, която аз следвам, а тя именно е да се прилагат решенията и технологиите, които са ефективни икономически и енергийно и природно ефективни към даден момент. Това ми е цел, т.е. не самоцелно ние да преминаваме към възобновяема енергия, а това да става по смислен начин и тогава, когато е времето, както казах и с четирите компонента за мобилността, като пример, да стават балансирани, а не самоцелно ние дайте да правим електромобили с батерии, с водород, да стават смислено, което означава наистина един много, много добър баланс и много добър план, който ние трябва да направим както като общество с посоката на енергетика, в посоката на транспорт и промишленост, но така и всички едни от нас и аз като гражданин, това ми е посоката. Примерно, за сравнение, имам слънчеви панели за топла вода на покрива, защото това за мен е добрия начин и добрата технология към настоящия момент, Мгм. включително и съхранение на енергия, което ето примерно виждаме, че в енергетиката е предизвикателство. Да. Тоест, дали ще имаме едните или другите панели, принципно няма значение, важното да имаме, но за мен посоката е да правим по-доброто решение към даден момент. Добре, много добре го каза. Аз накрая искам да ти... Всъщност това беше гласа на разума и на науката, а не на политиката. Особено в едни перманентни предизборни времена. Виждам, че градираш от автомобил към автобус. Пожелавам ти следващата стъпка да бъде влак или кораб или самолет, нали, по отношение на водородните технологии в мобилността. Това не е до някъде в кръга на шегата, но искрено ти пожелавам да продължаваш да градиш и нагоре това, което си започнал още като ученик и като студент, и да се надяваме, че съвсем скоро България наистина ще заеме своето заслужено и стабилно място на водородната карта в европейски и международен мащаб. Благодаря ти много за времето, което ни отдели. И аз благодаря за пожеланието и пак, ако може няколко думи накрая. Разбира От се. една страна, колкото е по-голямо транспортното средство, по-голям смисъл има за прилагането на водорода, но от друга страна, на национален мащаб трябва да имаме в предвид, че в момента в този преход от една икономика към друга има много празни ниши. И всъщност ние трябва да се възползваме като икономика, като държава, да заемем тези празни ниши. И е водорода, както в мобилността, така и в енергетиката. Така че трябва да се използваме от момента за преразпределяне на веригите на добавена стойност и България да намери своето място в новите вериги, докато е време. Както ти казах, гласа на разума и науката срещу гласа на политиканстването или политика. Благодаря ти много за това, което каза накрая, и продължаваме да работим. Абсолютно. Чуйте историите на известни и не толкова известни българи всеки четвъртък в YouTube и на Facebook страницата на Европа директно Стара Загора.